Интервю с Владимир Васильев, председател на журито, първи въпрос. Академик Васильев, богатия ви сценичен живот танцували се с най-големите имена в балетното изкуство. Галина Уланова, Майя Плисецка, Алисия Алонсо, Карла Фрачи, а с Екатерина Максимова, ваша житейска и творческа спътница, сте обявени за най-добра балетна двойка в света и това прави Френската академия на културата. Питам, богатия ви живот, подбирали ли сте си партньорките, отказвали ли сте на някой от тях и какво е било да танцуваш с най-добрите? Я никогда не выбирал партньор. Никога не съм си избирал танцорките, винаги съм танцувал с онези, които ми предлагат балет майсторите или режисьорите на спектакъла. С Екатерина Максимова стана така, че се събрахме още в първи клас в балетното училище. След това, когато постъпихме в театъра 1958 година, също танцувахме заедно и така се случи, че тя за мен е единствената, неповторимата, най-любимата жена на света. Неповторима, самая любима. И на сцене, и в жизни. И не сте отказвали на нито една балерина партньорство? Никогда не говорил нет никакой партньорши. Не, никога. И това е много добре, защото колкото повече индивидуалности и различни характери срещне артиста, толкова по-добре за неговото сценично развитие. Характер встречается на пути актера, тем лучше для самого актера. А имали ли сте моменти, в които сте казвали да, аз съм най-добрият танцор. От мен е по-добър балетен артист няма. К счастью, мне кажется, для меня, да и для других. За щастие имало и други добри и никога в живота не съм си помислил, че съм по-добър от останалите. Но смятам, че съм длъжен и винаги съм искал всеки път, когато изляза на сцената да бъда най-добрия. И не разбирам, когато кажат, този е прекрасен, най-великия, той е Бог. Защото нито мога да го разбера, нито мога да го приема. Човек наистина може да бъде най-добрия в една партия, в един определен момент, но не винаги и не постоянно. Не може да бъде. Академик Василев, как сте съчетавали административната си работа като директор на Большой театър, един от най-добрите в света, а в същото време сте и танцували и сте поставили, бил сте и режисьор?
Это все абсолютно различные профессии. Това са различни професии. В продължение на годините, в които бях и художествен ръководител и директор на Большой театър, не съм се занимавал със своята професия, а именно с балета. В театъра, независимо човек дали се занимава с административна дейност или станции или хореограф, той трябва да се занимава само единствено с една дейност и само тогава той получава добри резултати. През тези 5 години аз не се занимавах с нищо друго, освен със служебните си задължения. А в театъра те бяха много и за друго време не оставаше. Когато разбрах, че пишете поезия, бях много развълнуван и изненадан. И затова питам, поезията ли се оказа вашето духовно причисване и възраждане, вашия духовен остров? Поезия всегда приходила откуда-то непонятно. Да, наистина, поезията е нещо, което идва отвън, непонятно е. Аз започнах да се занимавам всеки ден с поезия в трудни моменти и да, наистина поезията е спасение за душата и изгражда някакъв имунитет, но не мога да отговоря откъде дойде. Тя просто дойде от само себе си и римата и този начин на изразяване просто идва от някъде. А пишете ли още? Еще пишете? Да, рядко, но пиша. А можете ли да кажете нещо на Исус? Ну, конечно, можно. И все же я могу назвать себя поэтом. Пусть только в танце и ни в чем другом. Но дар сценический когда-то, где-то возьмет и выльется законченным стихом. Имам и такой вопрос. В картине ви кой Владимир Власова? Вы имате толку много творческие лица. Тази четка, с която рисувате, слушаше ли ви и боите, запълваха ли формите така, както искахте? Имате над 20 изложби по света. Я не знаю, що главное во мне. Не зная при мен кое е основното, но знам, че за разлика от много други хора, аз не мога да определя точно кое е то. Аз не се занимавам само с моята определена професия, независимо дали става въпрос за живописта, поезията, рисуването, за танца, за музиката. Всичко това се допълва. Именно там се намира сливането, органиката на всичко това. Живопис, и поезия, и танец, и музика, они очевидно допълняют друг друга. И вот эта органика этого слияния, это и есть то, что властвует надо мной. Одинокой гитары бренчанье раздается над сонной рекой. Одинокой гитары бренчанье. Понятно, зачем и о чем так печалятся нежные руки. Может, письма любовные кто-то прочел, и они выливаются в звуки. Может, письма любовные кто-то прочел, и они выливаются в звуки. В них тоскует и плачет и стонет душа о потерянном счастье мечта. И аккорды любви подбирают, чьи-то пальцы касаются струн не спеша. И аккорды любви подбирают, чистота, тишина. Но тревожно над сонным.
весной, хоть на время тревога растает, может, этой весной, хоть на время тревога. Години творческа дейност, невероятно дълголетие, с толкова много лица. Но вътрешния глас какво ви подсказва? Как ще продължите? На къде? Защо? Внутренни голос ми все време говори, только не останавливай се. Вътрешният ми глас ми казва, не спирай. И цял живот с танца и с останалите неща, с които съм се занимавал, съм смятал, че всичко, с което съм се занимавал, не е достатъчно и трябва да направя още, за да оправдая названието един от най-добрите балетисти. Но по отношение на дълголетието, мисля, че е важно човек никога да не се успокоява и винаги да смята, че още много неща предстоят и да се опитва да бъде това, което му се иска да бъде. На кой въпрос все още не сте си отговорили? И той не ви дава мира. Търсите отговор. Имам стихотворение под този въпрос. Мои слова не все еще пропети. Мислите ми все още не са приключили. Алфавит мой не е дописан до конца. Азбуката ми все още не е дописана. Живея с въпросите, на които все още търся отговори. В надежде отыскать тропинку мудреца. И какво е Варна за вас, толкова години по-късно? Варна. Варна для меня. За мен Варна е спомен от младостта и тук ми се иска всички да виждат това, което аз виждам. Най-добрият и най-първият конкурс, от който започва всичко. Варна е синоним на балетен конкурс. Разбира се, тук всичко е хубаво. Слънцето, морето, но за душата е изкуството и балетния конкурс. И ми се иска всички, които имат отношение към доброто бъдеще на конкурса, да гледат Варна по същия начин, по който и аз. Спасибо большое, Варя.